поднася една знаменателна годишнина. На пръв поглед изминалите 135 години от Априлската епопея ни отдалечават все повече от едно историческо събитие на непреходна слава и героизъм. Но всъщност именно походът на времето ни позволява най-правдиво да оценим мащабите и величието на подвига на нашите деди. Ние не сме наследници на един безсмъртен народ. Ние сме самия този народ. С неговите мислители, с неговите грешници и светци. България върви като нестинарка по жаравата на времето. Въглените под нозете й не ще й позволят да спре. От Дунава до Охрид, до Бялото море. Един народ нещастен по-тежко и гомре. В гори, поля, в колиби, в долини Балкани днес видиш само ужас и чуеш едно ридание. Какъв е този век страшен? Какви са тези години, в кои дела такива се вършат пред очи ни? Не плачи, не тържи, че станах аз Хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник. Да тебе клета оставих за първо, че ти държавиш. Ах, мале майко юнашка, прости ме и вече прощавай. Аз вече пушка нарамих и на глас тича народен срещу врага си безверни. Там аз за него, за Драго, за теб, за баща, за братя. За него ще се заловя. Пък, каквото сабя покаже. И честна майка юнашка. Какво искате от подобен народ? Той е роб и роб безусловен. И аз имам пълното човешко право да му пропълня от всичкото си сърце и душа. Ако той занапред остане така равнодушен към своята горчива съдба. Проклет е, ако той не възстане срещу своите враговици.
Аркадио свещена, покланям песни си сега на твоите рани, кръв безценна, на твоята жалост и тега, на твоите сълзи и въздишки, на твоите страсти и тегло, и на венеца мъченишки, кой грей на твоето чело. О, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин? Или българини са имали царство и господарство? Ти, българино, не прелщай се, знай своя род и език. От днес нататък български род, история има и става народ.